Идва Богдан Андон в YouTube, врата, преди, топ, зъб, на мен ми идва на че в момента седим, къде ме представя. Копче! Има гащи синьо на гащите. На панталона има коса, която е рошава. Вижда ми се Состяна. Скучно ми е. Ето така ще отговарям сега. Оля ли ми се спи? Секси. Дай ма! Виж блуза, виж копче, виж... Това не е копче, това е панделка. Опа! И ми се видя сцена, чай съм мана. Е, така ще... Виж коментите. Дневно време трябва да клипа. Направи иллюстрации и кажи всичко, което дойде на ума. Ще набием София. Ще е леко зелен. Знаете кой има радио? И аз това съм го гледал. Гледал съм го! Ама късата щеш да уби или какво? Не, тя трябва да ражда. Нали помага. Става... Това докато вечерих съм гледал, просто ми си по-пресно ми беше. Не, твоя света беше билица. Тъй. Ох! Добре, ти достатъчно. Танцорите не са у нас, тогава въпросът е о кого са. Ето виж. Коречи Коко. Ах, много яко, тук много яко. Там има мухоловка. Да лови мухите, защото докато приеми ми кацата носа, ей тука. И надокато ми каца. Летище Лос-Анджелес. Искам да гледам такова. Какво искаш? Аз искам да гледам. Искам ужаси да гледам. Ето, такъв ли какачиш си сме? Samsung Galaxy S3. Много як. Знам, че е много як. Но и този... Знам, че е много як. Хайде стига толкова. Няма какво да кажем повече. Ето виж поема. Покажи си го. Ето до тебе! Вътре какво има? Не за покажа. Рексона. Скърпички. Учила. Такова спирало. Такова за зъби. Още едно такова. Да кажем още едно такова за зъби. Четката. Това е още една спирала. Това ми е четката за зъби. Това ми е кутийката за четката за зъби. И тук имам още една четка за зъби. Виждате ли каква хигиена поддържам? Сега. Кристофър. Почивните дни, лято морето. Това е от очилата. Това е още някаква рексона. Това пък е спирало. Това пък е молив за очи, някакъв такъв бял отгоре. Това е крем за ръце. Това е шауър гел. Шауър гел. Не е ли за ръцете? Това е за ръце. Не, шауър гел. Моето това е за ръце. Нищо. Кой е това бе някакъв? Книжка на каньон. Каньон. Не канон, както е. Няма нищо. Да бе, нямаш нищо. Така, че да кажа пси. Дезодорант. Това е нещо за главата. Ко? Точно че с моята близа. Имам такова четка с четка. Това е какво е поръчението е златно. Сребърно. Ето по-добре. Имам кремче. Аре да се бием тия. Ангар. Имам кремче. Имам. Имам лупедиум 2 милиграма. Кърпоточки. Какво друго имам? Ох, така. Не, това ми се отворило. Препоръчително родителски контрол. Филмът не се препоръча за деца под 12 години. Лягай веднага. Аз съм на 12. Не ми пука. Напука. Благодарение, ако проявите разбиране. Имам гланд за устни. Имам пиличка. Мече, трябва да покажем меч.
Чакай малко. Чай, не мога Те да ма изгрешни очила. Чакай, да, муха кацна на мечето ми, изчерма. По-добре да се разчуе, да притиснем пазна. Ако партньорът не знае да За ухото ще го геп, аз ти казвам. Само като го гепна гаш ще Ако ще някой му може да цепна. види нещо от мен, Дай да показвам, чакай да показвам какво има. Имам още неща. Ти имаш много неща. Ето. Имам ли? който Забавно към мен. Имам диоптрични очила. Гледай сега колко съм модерна. значи партньорът е равностоен. Или не го застрашава. Не изпитва нужда да доминира. може би е загрижен за него. Оле в моя, оле в моя. Което прави партньора му още по-важен. Хубаво ли съм спила? Секси мастер. Да, ще бъдам също би обене фичето. Прима! Да. Нещо по въпроса. Имам още неща, че... О, Мари, цели клип ще свършили. 5 минути, 6 минути вече. И нищо, ще изгледам спирала. По-друго, имам още един ластик. И още един ластик. Имаме шрам бой, сърбимо носка. Всяки обици, как ти ме може да пишеш. Ще ви запиша. Обичам кожните модификации, както и хипи поколения. Ще е по-хипи. За това, скъпи мои приятели. Така е. Какво научи за нашия татуист? Не ме интересува. Смяташ поле да изисква лиценз. Да, много Няма да казвам откъде го но не всеки в тази Питай страна нещо няма друго. специални изследвания. Добре, да започнем с легалните. Може да го Стоп. разпознаем.